Само няколко месеца след като бе асфалтирана, настилката на велоалея в Русе започна да се рони. Става дума за комбинираното велопешеходно трасе в района на гимназията по дървообработване. Там на няколко места са се появили дефекти, които се изразяват в нарушаване на целостта на асфалтовата настилка, в резултат на което отдолу се вижда фракцията. В участък от велоалеята от около 30 метра асфалта се е изронил и отдолу са се показали камъчетата. Прави впечатление, че на места асфалтовото покритие е не повече от няколко милиметра. Това не е за лято. Те е чекала навънка. Но е малко асфалта. То не е опряло дори, това е то голо. Това е работата. Сегашната работа е такава. Бърза, е качествено. Бързо да става и колкото се може да икономисват за жоба. Не е качествено, качество е качествено. Много тънка за заливката. Що се е получило така? Некачествен материал. И там има също. И тук навсякъде. Той не се огледа, който го приел. Това е според вас? Той е нищо. Може ли си? Може, да, случва се. Защото те е направено, че когато е валял дъжд, тогава се е асфалтирало. Това са поредните строителни дефекти, които се появяват по новоизградената велосипедна мрежа в Русе. Припомняме, че алеите са в гаранционен срок, което означава, че фирмата изпълнител е длъжна да извърши ремонт за своя сметка.